XX Република и днес сме в водаците SMP. Съжалявам, че нямаше клип от 5-6 дена. Но се развивах през това време и все пак е края на срока и ме изпитваха доста често. И да, сега ще ви покажа какво съм направил през това време. Значи фермата си я помните и оная ферма. Сега ще ходя да правя чикън кукър на спална. След малко и на спална ще идем да покажем какво сме направили. Да. Значи, спирайте си го на пауза. Тук намерих си крила и гирка с мендинг и каска с мендинг. Малко се поенчантнах. И да. Сега, тук сложих някакви печки да пека. Направих някаква измислена къща, колкото да има. Все пак все още не е готова напълно. Пък това ще ми е първата къща в сервера. Втората ще ми е някаква голяма. Друга клип ще си правя честром. Тук съм сложил леглата и като легнеш... не, забравих. Да, както и да. Сега ще идем до спална ви покажа какво сме построили с момчетата от сервера. Това ще хубаво правя чикън кукър. Обаче не ходих, защото съм тъп. Викам чай, първо ще направя клипа. После ще направим чикън кукъра. Трябва да си направим един дърхъб. Има още какво се желая, пък аз не съм играл толкова много в сервера. Тия дни особено не съм сядал сигурно една седмица горе-долу. Опа, чакайте, беше на тук път. Една седмица горе-долу не съм сядал. Така... трябва да им да спална да видим какво са направили XX и Destroyer. Така, това помнят миналия път, сега тук са почнали колички да правят, които се получават доста добре. Ето ги тук двамата. Не само секо е така. Вижте как се получава. Не знам дали ще се променя. Сега ще ви покажа и още нещо. Да, тук ще направихме бийкън. Тук си направихме бийкън и сега ще ви заведа до моб фермата, с която фармиме Gunpowder. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Обаче сега, значи на тая ферма единствените недостатъци са, че всички в сервера трябва да сме или отгоре на фермата, или само един човек да е в сервера и да е отгоре. Само тогава се спамват крипъри, скелети и всякакви други мобове. Аре бе, кога се качим? Тук ще го забързам, може би. Не знам, ще видим. Няма смисъл ако забързам. Значи тази ферма я правих аз и XX. Сега ще ви покажа какво има в честовете. Направихме с нощи. Горе-долу се получи добре. Опа. Умрях 34 пъти, защото падах в лава за нарочно. Ето виждате за какво става въпрос. Ето колко Gunpowder. Някой мисли, че го е взимал, защото това беше пълно до тук горе-долу. Да. Мисля, че всеки знае как да се направи, обаче аз ще влезна вътре, за да покажа. В смисъл, за какво става въпрос. Ще гледам само да не умра, че. То се няма да има спалници, ама отгоре. То ти съм много тъп. Така. Ето виждате. Значи стои с слапове. И така. Ето виждате, даже в момента паднаха някакви мове. Някакво зомби падна.
те от тук като тръгнат, въртат се, тръгват във водата и падат отдолу. Ето. Ето. Падат отдолу и продукцията се събира. Сега обаче се намерят. Ето. Така. Това обаче трябваше да го направя с каосто, но отиде. Сега пътя къде? Опа, малко се прибих. Сега в този клип викам да такова, да копаме. Да, стана вечер. О, че се фанахте. И ако искате още клипове, дали ще ударим 7 лайка. Линковете за каналите на другите играчи са тук. Дестройера миналия път не му бях дал линка. Да, аз тук се загубих. На Дестройера миналия път не му бях дал линка. Много съм тъп. Защото той тогава още не играеше. Горе-долу е нов. Няма сега покажам как се разви базата, защото нямаме достатъчно време. Това въобще не му обръща внимание. Дори аз ли съм тъп? Да. Да, отново сега сме в... Абе, ти кой ще целиш, бе? То се слим на лъка, но... Съдържа. Това трябва да го светим, ама сега с гама. Ако искате да разберете как се сложите гама, коментирайте. Ако видя, че има повече коментари, тогава ще направя клип как да си сложим гама. Ама ще ви кажа само, че са правят настройките, не е нищо сложно. Сега отиваме до нашата база. Ще ходим да покопаме малко, да вземем айрън, че ми трябва. Това да къде? Добре. Да, се видим в моята база. Да, сега сме в моята база. Малко си остава нещата. Така. Крилата ще ги остава в мене. Аз къде си так фойерверките? Имах доста фойерверки. Да, както и да си ги намеря. Сега слеземе да копаме. Тук много мазно си удрям главата, ама просто няма време. В седмицата за сега, не знам, очаквайте по 1-2 клипа най-много. Понеже ходя на даскал и нямам време да снимам редовно. Като дойде лятото вече, тогава очаквате клипове през ден. Да не кажа всеки ден все пак. Но няма да кажа, защото това няма да се случи. Ето айрон. Напишете в коментарите къщата дали ви харесва.
Не е кой знае какво. Ма мен си ма кефи. Следващия епизод ще се постара да съм фулка. Аз бях фулка, обаче изгубих честплейта. Това трябва да има торус обаче. Лопата трябва да се тора. Поне си взимам такова. Как беше това? Флинт. Напишете в коментарите, ако искате да игра мини игри. В един път в седмицата клип в водаците SMP и друг клип в седмицата на мини игри. Или някакъв по-различен, не знам. Ще ви помоля, ако се абонирате за мен, да се абонирате и за каналите на останалите играчи. Не знам за какво събирам кола, но... Да, колко арен има вече? Добре. Сега след малко да се чудя да ходим да Ендър фермата, ама... Няма смисъл, някакво ви покажа. Вие миналия път я видяхте. Сигурно сега си правя интро. Нищо интересно да покажа в този клип, ама... Да, има. Това е да взема. Справя 19 арен. Добре. Сървъра го хостваме с BG PowerHost, линка ще е в описанието. Като цяло сървъра върви доста добре, обаче имам проблеми с интернета и тогава, както си вървих играта, изведнъж ми лагна. И затова понякога се получава на клипа такива работи. За което се извинявам. В най-скоро време ще се опитам да си оправя интернета, просто съм прекалено зает. Има една уидър глава. Сега след малко може да им да пофармиме малко глави, не знам. Мисля, че толкова арен ще ми е достатъчно. Да, мисля, че ще има да фармим малко глави. Няма да е зле. Да, се върнем като си в къща. Да бе, върнем, стига брат, много стана. Се вери мисли, че ще копа за дяволаци. Ай, стигате. Аре бе, брат. Че стана клипа 15 часа. Аре, Санка. Първо бим на секо уидъра.
И сега като гръмни. Ой, Какво беше да... аз не смятам така за кипър. Отдалече ли ще го цепим първо? Ай, ай, дойде си. Това ти се чупи само. Бе. Да, бях, че това ще гръмне. Ай, чакай, Радка, да не му оцелиш, бе. Аре, бе, кога ще гръмне? Ой, тъп се вери. Давай, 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 давай. Давай. Абе, сладка си, че това? Лягай, Радка. Лягай, бе. Това е тома на цели мене. Давай, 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 давай. О, аз го убих тъп в последния момент. Кое бе? Не в мене. Всеко, дай ми такова, дай ми така, служи го това. Дай, служи го. Так, так, так. Мен за какво не ми даде ачивмент, бе? Виж къв е тъп, бе, брат, аз го видях това. То са пак да. Само аз